Ако искате да сте в течение на всичко, което се случва в недвижимите имоти, да не четете фейк нюз, четете новините, които излизат от КА5 Имоти, абонирайте се за нашия YouTube канал, абонирайте се за нашия VBOX канал, харесайте ни във Facebook, четете нашия блог, който се намира на адрес ka5.bg.